Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играем The Forest, най-накрая продължаваме със следващия епизод. Между другото хора, искам да ви кажа, че току-що играта ми бъгна, аз реално си направих дори къщата, но някакъв апдейт започна да се прави по време на играта, играта ми крашна и в момента къщата не е довършена за жалост. Освен това, оле боже, 50 камъка ми липсват, 50 камъка. Оле боже, това е просто евала. Как може играта да започне да ми се апдейтва докато съм в играта и естествено да ми забие и да се наложи да изключа принудително. Просто прекрасно. Добре, сега ще довършим тази бърлога, защото така или иначе трябваше да я довърша. Така. Трябват ми колко ми, трябвате ми. Две дървета мисля, че ще ми стигнат без проблеми. Допреди нямах канибали, надявам се и сега да нямам, защото... Ужас просто. Съвсем скоро ще започна да влизам лека по лека в пещерата, само трябва малко да се екипирам, да побия малко канибали, за да си направя брони, защото вътре не знам какво ме чака. А не искам да влизам и да умирам веднага. Така. Ей, тука са другите логове. Сори, мисля, че видях канибал. Така, още 5 лога. За жалост май се наложи да режа още едно дърво. Сета. Някой каза, че като се въртия, по-бързо се чупе от дървото, па дали е така, не знам. Сета, мързи ме да се въртия, просто ще цъкам. Аз съм тука като някой пумпал. Ето така. Айде парей! Така. Браво, аз да събера тука каквото има да взимам. Пум. Ще ми остане точно. Не! Супер, това дроп на 5, това е. Най-накрая. Най-накрая малко късмети за мен. And finish! Готово! Къщата ни е готова и вече реално има къде да живея. Аре, скочи, бе! Аре! Пумпал такъв, добре. В прозорците са гличави, но какво да правя? Да, тук имам прекрасна гледка към това. Тия трябва да ги окастря, само че то ще се щупи леко и... Да, друг път ще го махна това. Другото, което е, тук мога си нареда естествено някакви неща. Като например, трябва да има някъде легло. Искам да си сложа едно легло. Мале, какво? Как влезе тази птица тук, бе? Браво. Птицата ми влезе в къщата, евала. Добре, някъде, момент. Тук имам експлозив холдър, лок холдър. Някъде трябва да е леглото. Момент. Може изобщо да не е на тази страница. Тап, не е. Ето woodbench, table, bed. Ето го беда. Добре, аз ще си го шибна ето така. Момент. Ох, не мога да го оцеля. Така е добре. Нямам rabbit fur. Или там каквото е това, мисля, че е rabbit fur. Добре, еми ще трябва да ходя да побия малко зайчета. Отвън мога да си направя, например, печица до това. Ето тук. Ох, фак, как я поставих, направя ебала. Момент. Просто си изпуснах копчето без да искам. Не бъгвай. Ето така, трябва да ми единствено два лога, които е сега ще отсека. Аре бе, скаче. Ох, браво, прескочи го едва ме едва. Така сечем. Там мога да взема камък, не ми трябва тоя. Аре бе! Между другото това е 6-ти ден. Ще да кажа 7-мия, ама това е реално, да, 7-мия. 6 дена сме оцелявали вече без да умираме, без нищо ми. То, знаете, аз в The Forest много трудно мога да умра, защото до сега, мисля, че само веднъж съм умирал. Аре де! Какво не мога да прескоча, докато нося дърветата ни? Добре. Айде. Фак. Оп. Така. Защото вече имам пейка за почиване и мога да се почивам на нея. Трябва да хапна нещо обаче. Мога да взема едно снахче. Оп. Якото е, че те се стакват. Виждате, тук има... Гледайте колко много стак... такова. What the fuck, не мога да нося повече даже. Атакуваме в гръб, счупим ярмара. Не ми го е счупило. Наглост! Наглост! Счупим ярмара вече. Колко сте вие, бе? Бле!
Ох, трима! О, знаете ли, че никак не обичам неканените гости? Нинджи грозни. Аре, умри да! О, поне да беше надарен, ти си ебати плоския. И мъж се ми се нарича. Ох, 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 ох. Брат, сериозно ли? Дабъл! Трабъл! О-о, тука ме оцели. Ох, ти я свалят много кръв, бе! Ле-ле! Това с един хит ми свали толкова много, че... Не знам. Не знам, това е... Момент на паника, момент. Така. Не! О! Уса! Холи фак! Мутант такъв почти ме уби! Ела тука, изрод! Ела бе! Мъж ли си, къси? Къде си бе? Мишка! Не си виждам мишката къде е. Ох, той е пас е дръпна! Ела тука бе! Мац, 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 мац! Много си ми далеч, не виждам. Аз се мога да откарам от там! О, това се фара! Къде са останалите? За бога, те са тук някъде, но не ги виждам. Аха! А! Между краката ти го мущах! Ти баш ти се! О, в това е васи лъка. Да го целя между краката. Ева. Къде си, брат? Ох, много е гамно, когато не го виждаш. Той мога да ти е точно до краката, брат. Като е някакъв сив. Ела го, виж просто. Ох, се та. Дайте да убим моя там, дето виси. Че на човека да не му стане нещо. Все пак. Да се погрижа за него. Като котка изквича. И умря точно с един хит. Абе, мац. Да. За тебе ще се грижа добре, обещавам. Ето, направо на леглото те слагам да лежиш. Пожелавам ти приятни сънища. Ов, трябва ми пръчка, за да го правя. Сериозно ли? Айде, пръчка. Готови сме. Така. Сложна работа, добре. Да вземем това. Трябва ми още капани, защото само един не ми е достатъчен. Така че... Ще се погрижа за това. Момент. Аре ви, скин го поси тука. Ама аз нямам ли я да ви да? Нямам ли нещо? Nope. Момент да оставя тък, но казвах, че тия се стакват и рано мора славам по колкото си искам тук момент. А, what? Как те бе? Защо са не се стакват? Ха? Това е било бък или какво? What? Май бък, не знам. Как? Извадих от едно хиляда такива, бе! Вау. А, яко. Няма лошо. Ето така. Стената ми е почти готова. Както казах преди, бях си имал до 200, обаче играта бъгна и ай сега. На ново всичко. Добре, да се завърнем при капаните. Момент. Да бих тебе. Ай тука. Така. Ей, това е капана, дето ми трябва на мен. Ще го направя точно на другата страна. Като ще го сложа до тук. Сега ми трябва само 5 лога и сме готови. Айде.
О-оу. Чувам. Чувам женски смях. О-оу. Тото беше само един обаче. Племето пристига. А не е никак забавно. О, е, фана се. Те поне бързо умират. Те са от мъничките. А ония гигантозавари, елате ги убийте. Проблемът е, че типа са много бързи. Е, баси котките! А, той е жив! What? Как? Уу! Тия са истински проблем. Бийте се! А така! Ехехе! Браво! Браво, те се изпобиха. Това е якото при тях, че те се бият и помежду си. И рано си правят големи проблеми, така. Хух, мерси. Аз ще продължи да си сека дървото, път те дали ще се върнат, не се знае. Да се надявам, че няма пък. Само времето ще покаже. Ум. Абе, за кое ми трябват 5 гъдър стикс? Елей, това как бъгна. Охоу, пичове, още ли сте ми на гости? Ама аз ако не ви искам на гости? Оу! Маскарецо тука, бро! Аз не те искам! Не си добре дошъл! Фак ю, бе. Така. Оф. Ей, припадна! Браво, умри. Айде. Оставам те тук да гниеш. Да ми натуряваш земята. Ох, откъде бе? Тия се размножават като бълхи! Какво? Какво правиш, бе? Абе, какви са тия нови простоти, бе? Канибал, самоизяжда канибал. Е, това е. Много са забавни. Ох, аре, бийте се, бийте се, бийте се. Много долу се побърка нещо. Ох, тия много енергични и много чудо. А, да, да, те се минават през стените като... с хакове, просто евала. Ох, ебате мишката. Ама, и се па... О! Виж бе, ядът! Захрамват се с енергия! Не знам дали това ги хилва. Ама тия са трудни, бе. А! Ай са, яш го. Яш го, ето ти го. Яш. Яш. Жаба такава мръсна, долна. Ела тука, бе. Ела на капана. Няма да чакам до утре. Ела. Айде. Мац. В момента май не ме вижда. И бе, вижда. Уху! Ето го как върви. Върви се едно отчаяно живота. Ааа! Годзила! О, активира капана без искам. Фак. Не малкия, не малкия! Ох, малкия се хвана. Мистър Супермен! Ох! Браво! Поморихте ме, бе! Аха! Пахул, че реагирам бързо. О-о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 -
Уау! О, боже мой! Той какво направи? О, Джизус! Не мога да повярвам! Почина! Добре! Майко! О, аз трябва много да имам си канибали, бе! Добре. Спомина се и тоя. Така. Ела на топло. Трябва да ви изследвам, вие сте някъде някаква мутация от Чернобил. Момент. Ето така. Бах тия зверове! Влизат направо, унищожават всичко! Аз тук много съм лошо застанал обаче до това село и това ми пречи май. Трябва много да внимавам. Дайте да направим капана и... Живи и здрави, да си ходим. Да. Леле, трябва да се измия, за да не се инфектирам, че съм с кръв. Момент. Браво, че ми го изписва, иначе нямаше да го видя. А. Готово. Един бърз душ ми свърши перфектна работа. Играта е направена яка, така че... Да, дай сега да се прехвърлим. Е, не мога да го достигна. Колко ми трябва, бе? О, боже, един... Ебало. Така. Айде! О, фак. Момент да не се бъгна нещо, че... О, хвана го, добре. Еми готово, пичаме, вече имаме два капана, имаме къща и мисля, че доста добре върват нещата. Съжалявам за хората, които искат да качвам по-често клипове на The Forest, но сега ви казвам, не искам канала ми да стане само с една игра. Да, значи GTA е daily и че има много от него, но той си ми е daily поредица, така че за GTA си е оправдано. Та, това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да не сите всеки ден. Горичак с мен, ще си усе ще клип. Чао! Не! Абе, де.